Известна китайска поговорка гласи, че за да разбереш родителите си, трябва да отгледаш свои собствени деца. Безспорно, децата са съкровището, което притежаваме. За мнозина те са купнеш и труден път. През лятото стана ясно, че държавата увеличава средствата за инвитро процедури от 5000 на 6000 лева за двойките, които кандидатстват за финансиране от Центъра за асистирана репродукция. Статистиката показва, че от създаването на фонд инвитро, държавата е успяла да помогне за раждането на над 15 000 деца. Достатъчна ли е тази сума? Планира ли се ново увеличение? Тези и още теми ще коментираме днес. Дискусия за здраве започва. Мои гости по темата в студиото са доктор Георги Вакрилов, доайен, който посвещава над 30 години от професионалния си път на репродуктивната медицина и новатор, който помага на двойките по пътя към това да имате дете. Здравейте и добре дошли, докторе. Благодаря, че сте тук. Тук е Радина Велчева, която много добре познавате, създател на фондация Искам бебе и също дама, помогнала на много семейства в този мечтан път. Здравейте и на вас. Благодаря, че отново сте в студиото на Код Хелт. Благодаря, Неда. Нека да започнем сега с отправната точка на разговора, като разбира се ще го разгърнем и в много други посоки, но това, което съобщих в началото, 1000 лева е увеличението за двойките, които кандидатстват от Центъра за асистирана репродукция за опит инвитро. Достатъчна ли е тази сума? Който иска да започне пръв? Идеята е много простичка. Винаги парите не са достатъчни. Винаги искаме нещо повече. И защо? Асистираната репродукция, от когато се роди първото бебе, там 79-та ли година, кога беше, започна да се развива стремглаво тази дейност. В много различни посоки. В посока технологии, в посока консумативи, в посока апаратура, най-вече в посока лекарства. Началото, когато аз съм учил медицина, преди доста време беше, да не казваме колко, единството лечение на безплодието беше оперативна корекция на маточни тръби, за мъжки фактор почти не се говореше, операциите се правиха с коремен достъп, лапароскопия нямаше. И единственото лекарство, което имаше за стимулация на яйчници, беше един костил бегит, който сега е изчезна от България. В момента, в който започна да се развива стремглаво асистираната репродукция, започнаха да се създават и да се използват все по-хубави и по-нови лекарства. Това е един процес, който непрекъснато се усъвършенства. Сега това е малко дълга история. Аз съм ги разказвал на едни студенти с какво започвахме стимулацията преди 30 години. Сега с какво? Да, със сигурност лекарствата се усъвършенстват, стават много по-точни, много по-лесно дозируеми, с много по-малко странични ефекти, но за съжаление по-скъпи. Разбира се, госпожо Велчева, вашето мнение. Достатъчни ли са тези пари, защото вие и вашата организация работите от доста години по този въпрос? Да, така е. И първо, за мен е изключителна чест да съм заедно с доктор Вакрилов и с тези думи, които казвам, ме върна в годините на моите първи стъпки в асистираната репродукция. За мен тогава, аз бях на 26-7 години, сега съм на 52. Когато наистина, точно както казва доктор Вакрилов, така беше. Просто медицината в моя живот, само в моя живот, напредна толкова стремглаво, че наистина днес това, което се случва в клиниките по асистирана репродукция в България, е съизмеримо с европейския световен опит. Аз съм изключително благодарна на това, което се случи с увеличаването на парите за инвитро с 1000 лева. Да, те винаги са недостатъчни парите, така е. Но от създаването на Държавния фонд инвитро през 2009 година до този момент цената за инвитрото си беше 5000 лева. Сега с тези още 1000 лева ще бъдат повишени с около 20-25% някои от процедурите по оплождане, за хормони, за нещата, които така или иначе са изключително важни в самата асистирана репродукция. Но това, което за нас остава като тема и в тези почти 20 години, откакто фондацията работи не само на ниво държава, но и на
на общинско ниво, защото ние имаме създадени над 50 програми, подпомагащи инвитро процедурите на двойките, всъщност, за да стигнеш до инвитро процедура в България, ти трябва да дадеш поне още 2, 3, 4, 5 хиляди лева. Което защото не са никакъв малко пари и със сигурност не всяка двойка у нас може да си го позволи. Именно, точно така. И всъщност това, което ние правим като кампании в тези години с изключително благодарност и доверие от страна на дарителите, защото сме единствената организация, която успява да събира пари в големи градове и на големи кампании, за да подпомагаме точно тези процедури, изследвания, докато стигнат самите двойки до инвитро процедури, но в същото време в помощ на всичко това се включват и общинските фондове инвитро. Като винаги съм давала примерите с Варна, Бургас, Стара Загора, Пловдив, където действително двойките и сега, който не знае, нека да го чуе, са подпомогнати между 2503 до 4000 лева в някои от градовете за покриване на разходите за... Защо не споменахте София? В София е по-различно, защото в Софийската програма се покриват до 4000 лева на жени, които се нуждаят от донорски инвитро процедури. Дай Боже да можем и там да развием, разбира се, програмата, но това е една много голяма сума, която двойките от София получават, за да могат да покрият процедурите си с донорски яйцеклетки. Нека да разкажем за пътя, по който преминава едно семейство, докато стигне до решението, трябва да направим опит инвитро. Може би е много важно. Вероятно, част от зрителите не знаят, вероятно не. Но колко време, да започнем от там, доктор Вакрилов, колко време да се правят опити от двойките, преди да стане ясно, че не се получават нещата и да се обърнат към специалист? Ние като учихме медицина, имаше един като такъв стандарт, че ако 2 години не става бебе, тогава да се обърнат към специалист, това доста се промени. Доста се промени, особено ако тези двойки са на 30 годишна възраст. Ако половин година не стане, трябва да се замислят много сериозно и да се обърнат за една първоначална консултация. И тук идва въпроса към кого да се консултират. Така, идеята е такава, че един от най-трудните въпроси, които винаги изникват, когато една двойка не може да има дете. Защо? Къде е причината? Много лесно е значително по-лесно, когато знаеш къде е причината, да работиш по съответните утвърдени протоколи и да я лекуваш. Но доста често те идват без да се знае въобще каква е причината. Нито момичето, нито момчето имат някакви оплаквания. И ние започваме една кампания от най-различни изследвания.